Сега. Хайде, казвай, добро утро. Добро утро на всички мои фенове! Да бъдат живи и здрави! Поздраве специално за моите фенове! Да са живи и здрави 165 години! От днеска нататък да знаете! Нека звучи този поздрав специално за вас! От Испания тръгнал съм за Словакия. Както винаги. Това са ми курсовете. И от Словакия за Барселона на връщане и от Барселона направо вкъщи. И се минава 15 дена. Айде бъдете живи и здрави всички гледащи. Който ме гледа да бъде жив и здрав 165 години. Който ме не гледа, ме не интересува. Караме. Пеле. Хайде се малко напреде. Bila crnka ili plava, ništa mene ne sputava. Крещи, гълни, да знам, че те боли. Смеята да видя как пропадаш. Не ми кажи, че не съм ти. Това е голямо да правиш така видео, не може. Не е като телефон. Празник. Видео правя от таблет, голем таблет. Да видим как ще излезе, дали ще излезе до телефона. Ако не е хубаво, пишете отдолу. Ако е хубаво, ще взема по-голем таблет да правя още повече големи видеа. Това правим. Трябва друга работа. Занимавам. Да мине времето. Днеска ще карам утре, други ден. Чак по събота. Днеска е Среда. Вчера тръгнах на вторник. Ще разпарам в събота. Ако мога стигна. Ще пада каране, ще пада. Ето това ми е камиончето. Това ми е жената, къде ме снима. Работи всеки ден, работи. Нема начин да се работи. Виж каква работа е. Нема грешно. Седиш и съкетиш. Верно ли, мъже? Верно. Прибираме се от работа, няма що.